Не кажем, че го мразя. Както красотата мрази кръва, но защо да се издавам? Тепърва той ще ми послужи. Ето го и него. Де Флорис? Ха! От радост полудявам! Поимене по лика тя! Де Флорис! А не, негоднико! Какво си сторил с лика си? Някой лекар си намерил да те поразкраси? Преди видът ти не бе така приятен. Боже мой! Та това е същото лице, което наричаше противно преди час. Ни пъпчица, ни кослуче не липсва! О, чудеса! Ела, бе! По-насам. По-насам! Дай да видя само поход. Черният ти дроб. Боях се, че е друго. Тя ми пипна. Какво благоухание на алба? Ще ти приготвя лек да те пречисти. Със собствените си ръце, леди! Със собствените, сър. За цяр на други не се осланям. О, тези сладки думи са половин прегръдка. Щом навикнем с лика суров, той не е тъй противен и по-приятен става всеки час. От опит виждам. О, прекрасен лик! Да го използвам докато е време. За мъжки лик суровостта подхожда, че тя вещае вярност, твърдост, смелост, принужда. Стига само да потрябва на вас, милейки. Те ще станат видни. Да мога да ви служа аз колко не е за чест такава. Ще те проверим. О, мой де Флорес. Как? Тя каза мой де Флорес? Мой? Като че ли възтъкнете, мадам? Не. Да, възтъкнете отново! Не бързай толкова! Не спирайте, аз ваш ви чух, мадам. Смейте се на своята въздишка и гласи. Дайте, Боже, как се мъча за изказ. Още ропот е чула в гръбта ви да се плахти. О, да бях си. Така, добре. Родила мъж! А, не това! Как бих била свободна и не биха ме вечали за мъж, когато мразя. Бих могла да го отхвърля. Не, да го премахна от взора си. О, в даден случай не е нужно да се смея, Пола. И аз съм мъж до нея. Ти, де Флорис, ти нямаш повод. Дайте го на мене. На колене ми моля за това. Тъй дързък. Ти не ще си твърде предан. Това е дело кърваво и страшно. Не е за теб. Да знаехте. Как жаждам да изпълнявам вашите повели за всяко ваше дело? Бихте рекли, че сме достатъчно благоговение, приемам този дълг. Каква усърдност! Не, алчност, златото за такива, безсъщинска ангелска храна. Но първо делото. Пари му трябва. Вземи това за насърчение от платата за службата опасна. Ще бъде скъпа. Мислил съм за той. Пресметне вече всичко. Знам добре, че ще е скъпа. От сега ви кубам. Добре тогава. На яроста ти го поверявам. Жаден съм за него. Алонсо де Пирако. Ще изчезне, настъпва краят му. О, колко хубав си сега. Никой не е бил тъй скъпо награждан. Да, знам това. Да, да свършиш. Бягството ти
ще уреди от всичко. Да, да, да. Холм, ще живееш в друго царство. За той ще поговорим после. Той наведнъж ще се отърва от две лица омразни. От пирако и от този песоглавец. О, кръвта ми! В прегръдките се усещам вече. Брадата ми са слазни, пръсти, рожи. И възхвали грозни ми ли? Ето и вълнзи, който днес ще се легне без вечеря и все пак за обед утре няма да се вдигне. Леди. Фотлик, мечта и надежда. Времето е благосклонно. Към вашите мечти и моята служба. Извърши ли го? Свърши се, Спирако. Значи се разбрахме, сър. Ето тук 3000 флорина, достоинството ви аз не подценявам. Какво? Заплата? Не! Защо да е, Флорес? Внимаваме, смесвате с унези, дето убиват за пари. Каква награда? Пролята кръв? Коя отплата може да бъде твърде скъпа? Не разбирам. За толкова! Могъл бих да найма чирак убиец да извърши всичко и да съм с чиста съвест. Ще отвоя парите, сър! Така ще отвоите моето недоволство! Ако от скромност не назоваваш сумата, пиши, хартията не се черви. Но бягай! Додето не е твърде късно! Ала, и вие ще бягате тогас. Аз. Иначе оставам. Има вината ни не е еднаква. Не, не ще се държим един за друг. Страхът е лош съветник. Моето бягство би хвърлило върху подозрение и кой ще ви спаси? Това е вярно. Не е редно да се разделим при тази тясна връзка. Как така? Крепете тъй устните си. Между нас не бива да бъде тъй. Целувайте ме с палатно след време, дълго няма да ви моля. Вие штрек, не се забравяй, сър. Ще ни убива. Вие на штрек бъдете, забравяйте се вие на последно. Така, да! Аз ви отървах от вашата беда. Сега ви ще отървете мене, тъй е редно. Кръвта ми трябва да ме разбере. Никога не бих платила с толкова обиди за друго дело, като той. Полека! И за той още не е платено. Защо бе този друг? Твърлих златото ви с презрение и не, че нямам нужда. Не, напротив. След време ще достигна и до него. Но то не е най-важно. Аз поставям богатствата след плъцката на слада. Ти не можеш да си тъй жестоката с него и честа ми да убиеш. Езикът ти е тъй безбожно дързък, че как ще ти простя с благоприличие, не знам. Забравяте се, цяло в кръв, но говори за благоприличие. Но бях навеки обречена с омразата си, жива с Пирако, вместо той сега да слушам. Спомни си разликата между моята и твоята кръв и стой далеч от мене! На съвестта си в книгата се взрете и там ще прочетете, че сме равни. Кръвта си забрави и знай, че си на делото си черен, нищо друго. Предишното си място ти изгуби. Изгуби честотата и мира си и сля се с мен. С теб, злодей Украл. С мен, хубава убийце. Ти се пишеш девица, лабунница си всъщност. Де Флорес. Презряме тя. В живота и в любовта, но с мен ще е в позора и смъртта. Очакай, чуй ме. Аз ти давам всичко, което имам в злато и в брилянти. Пусни ме в лъжето безгрошност, чест. Не искам да... Чуй, за да престанеш. Богатствата на цяла Валенция не ще откупят моята наслада. Трудни съдбата с плач.
Тогава и мен ще тръгнеш.